И здравейте хора, аз съм DustByteBG, тук до мен е Darto.bg и днес ние ще снимаме клип на My World, хихихи, или се тая. Не знам, така кръстих, понеже изобщо не знах. И да, къщичката ни е готова. Опс, нещо лаги прекалено много, преди не лагаше чак толкова. Аз направих една скулптура, но още не е готова. Да, и ето И вижте ни. малко грешно. Да, и вижте ни къщата. Така, изчакайте малко да изляза. И да, това сигурно е последния клип с лак или не. Съжалявам, но поне първите клипове на My World, хихихи, ама ти дърво ли ще цепиш? Да, това е скулптурата на Дарето. И да, това е къщата, в която спим, а тая е чест момент, така да ви разведа. Тук това ще се огради, ще има покрив, а тук две врати. Няма да остане така. Просто го направих вчера в 3 часа. Да, ето го честрума с якото честове. Тук, където ние спим, тя спи тук, аз спя тук. И честовете са нарочно под нас, за да си имаме по един личен, примерно за останала храна или нещо такова. Да, ето ги покривите на къщите, които не знам дали толкова ще се забелязват. Но горе-долу от къщата, ако някой е с джъмбост от нас, може да се скочи чак. Много съм тъпа. Защо? Защото направих лопата вместо браната. Хора, а вижте колко блокчета е това дърво. Ама ние сме го правили. И това е едно голямо стъбло. А знаете ли колко време ни отне? Като е високо 13 купчета. Май е 13. Да, и къщата е от слабове общо взето. Да, и от тук, ако някой иска катапут. Да, и останала е най-последната къща, която ще бъде ето тук. Но за целта трябва това тук дърво да се изкорени. Да, и това е зверски. Колко кабелстон трябваше да влезе? 3! Аз имам кабелстон в мене. Или пък вече нямам. Не, вече нямам 4, но само. Да, общо взето това е. Последната тая там най-долу стая ще ни бъде Enchanting, който доста трудно ще намерим. Ти имаш ли шугаркейн в тебе? Да, 11. Вау, дай ми ги. Къде си? Долу. Само да се направя. Добре, аз се качвам. По дългия път. Първата, втората и нашата горе трета. Дай ми. Само дето първата още не е готова. Имам сигурки. Мене ме кефи повече отвътре как изглежда. За няколко часа направихме цялото това строителство. Направихме го не на епизод, а след епизод. Не е зад кадър. И да, може да видите. Но общо взето в този епизод не съм сигурен. Май няма да правим другата къща. Или пък просто ще я започнем в този. Аз ще я довършим друг. Ще ходиш ли за дърво? Да. Аз ако имам някаква брадва. Не, ама имам едно купче дърво. Хора, ако се чуете, имам 40 дърво. Това дърво е в смисъл от обикновено. Най-обикновеното дърво. Докато това е Dark или Spryce. Не знам. Spryce мисля. О, чакайте бе, къщата беше надолу. Ето тук. Ама аз също трябва да си направя една брадва. Един брадвичок. Аз имам скулптурната да поправям нещо.
Ох, на мен ми зацепи зверски. Трудно. Имам забравя. Ти кога заспахме неща? Не знам, къде 4 вече. Ти заспа май по-късно от мен. Ема тук на дървото има. Как по-рано заспах? По-късно заспа. Ти на кое детско заспа? На Сабрина. И аз, да, също. Или след нея, не знам. И аз не Сабрина. Да, нещо сега точно ми припомни по някакъв начин ти. И ето ги там калинката и черният тапанар. Лаги на глас. О. Виж колко вълна. От овце ли е? Там има една. Кучетата ми ги убили. Ама кучетата не са наши. Да, знам, ама тук не схождат. Тук убиват овцата. Аз направо си я взимам. Ма е време да плъснем вече скелетоните, зомбитата и тия глупости. Но в следващият епизод сигурно ще видите как ще строим къща. И така. И май няма да има лак. Не, да можем в момента. Все пак казвам ви отново, този лак е заради FIFA. Не знам защо. Изчистих толкова приложения. Само тези двете са на... Катерница. Ти сега какво ще правиш? Аз ли? Ще събирам дърво и в следващият епизод ще На уча мен с къща. ми е почти пълно. С дърво? Не, с глупости. Да, гравеляци и дъртове и такива. Пена. Не, пената са важни за стрели. Да. Защото винаги сколкото ми там ги слагам. И вълни, мълни. Между другото, когато играхме с Дарото на Оцелей в планината, веднъж преди да започнем да снимам клипчета, Дарото й удари светкавица. Много заболя. Да, остана на половинка. Не знам как оживя. И аз? Ай май даде brightness. Не. Brightness, да. Или нужа нямаме ние, така че беше нещо друго. Аре бе, дай дърво. Оле-ле. Аз съм камикадзе, виж. Ей сега. Респект. Права дървото на... Колко листака имам? Лале! 3 стака и 56. Какво ми пъкваща в глава, бе? Сега ще помоля за нещо друго. Трябва да изкорениш до някъде ето това дърво. Само дано някой не ни подпали къщата.
ще е от дърво и... И когато се биеме с крипър или такива глупости, далеч от къщата, много далеч. Но още не. Ама още не, защото трябва да се изпълним на камината. Какво те хубава? Ако YouTube ми даваше да правя клипчета повече от 20 минути, нямаше да го поглеждам. Да, ето за втори епизод. А вие в момента това ще бъде 6 или 5 епизод. Хора, това са само основите, а епизодът трябва да приключи тук. Ще се видим в следващият епизод и до скоро!